Добър вечер. Гледате Светът е бизнес в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Ивайло Лаков. Мой гост тази вечер е финансистът Любомир Дацов, член на Фискалния съвет, бив заместник финансов министър. Идеята е да поговорим за финанси малко и това къде е България на фона на тая предполагаема финансова буря, която би могла да се разрази, защото има такива някакви признаци. Здравейте и добре дошли. Благодаря ви, че сте в студиото. Сега, като казвам признаци на финансова буря, визирам ситуацията във Франция. Там наистина имаше една флуктуация в цените на държавните ценни книжа, на френския дълг. Пазара изпадна по едно време в паника заради резултатите от изборите, защото не е ясно всъщност кой ще управлява, как ще управлява и какво ще става в втората по сила европейска икономика във времена, в които първата по сила европейска икономика и тя не е много добре и не е много стабилна. Освен това, четох интервю на Милен Велчев в 24 часа, където той казва, че ако там нещата тръгнат, лесно ще стигнат и до нас. И за това реших да поговоря с вас и да ви попитам, вярвате ли в такъв и колко е вероятен той негативен, мрачен финансов сценарий? По-скоро не, ако трябва да съм откровен. Първо, защото няма потвърдение на макроданните за такъв сценарий. Хаоса, който се получава, и рисковете са чисто политически. Но пък видяхме, че на последните резултати от изборите във Франция всъщност спечелиха левите, които имат доста по-умерена политическа програма спрямо от това, което крайно десния блок във Франция беше представил. Макар че аз трудно наричам това дясна програма, тъй като всъщност правенето на дефицити, намаляване на данъци съвсем не е дясна програма. То това обикновено се описва като кръг и крайно лявото, и крайно дясното Всъщност десните във Франция предлагат нещо, което предлагаха консерваторите в Великобритания и заради което имаха избори и заради което загубиха и заради което един министър на финансите беше уволнен горе-долу, като правя съпоставка на програмите, без да съм влизал в дълбочина, на повърхността с едни и същи мерки. Едновременно спадане на приходи, от друга страна пък увеличаване на разходите и оттам допълнителен безконтролен дефицит. Но ако погледнем в момента европейската икономика, колко и да очудващо, ние обикновено сме свикнали Гърция, Испания, Италия, Франция, четирите държави южни, да ги споменаваме с недобро. Но факта е, че ако сравним резултатите, в момента лошите резултати идват и лошите новини идват от Германия и от Нидерландия, които са двата локомотива традиционно на европейските икономики. Там има буксуване на икономиката буквално, като добрите резултати и то не лош растеж за тези държави идва от Италия и Франция основно. И то според мен това ми струва, че тъй като кризата е главно в индустрията, и индустрията заради енергийните цени. Факта е, че Европа с това, което прави в последните две години, заради войната в Украина, подлага на много тежки изпитания собствените си икономика. Да, не, това беше в началото, като ефект много силен. Все още го има. Цените се нормализираха. Те се нормализираха, ама не се нормализираха на тези нива, които бяха още по-преди. И всъщност една голяма част от бизнеса, така или иначе, ако сравним цените спрямо, те се нормализираха, ама се нормализираха на ниво, което продължават да бъдат системно по-високи от тези в Съединените щати и от тези в Азия. И всъщност ние гледаме два конкурентни пазара. И другото нещо, европейски енергиен пазар няма много ясно бъдеще. Едно от нещата, което кара бизнеса да бъде предпазлив и всъщност представлява риск поради неувереността какво може да се случи, е, че за разлика от Америка, Съединените американски щати и за разлика от Китай, пък и Индия, не трябва да изпускаме вече от полезрението си, защото Индия е най-бързо растящата икономика в момента в Азия. И там ръстовете, които се получават и догонването, например, четох наскоро, че в структурата на брутния вътрешен продукт дела на инвестициите е около 44%, 46%, нещо такова беше.
Може ли да си представите икономика, в която в БВП структурата на инвестициите са толкова масивни? За сравнение, в България ние сме колебаеме в момента между 18 и 20, а в най-добрите години, когато растяхме много бързо, това е в периода между 2001-2007 година, тогава растежа на инвестициите беше от порядъка като дял в БВП всъщност, беше от порядъка над около 30%. А индийците в момента 46%, 44% поддържат постоянно вече от определен период. Нали знаете защо ви питам, трябва ли да сме разтревожени от идваща финансова буря? Защото в България в момента е много, как да кажа, лабилна ситуацията. Много е лесно да бъде разклатена държавата от това, че нали, твърди се, че Конституционен съд може да махне конституционните промени, няма правителство, системните партии се клатят, друг съд може да касира, да кажем, кметските избори. Изобщо една такова боричкане за власт създава усещане за тотална липса на фундамент и на основа на демокрацията. Не? Тотално недоверие в институции и прочие неща. И ако отвънка идва буря на фона на това, което е тук при нас, нали, не е изобщо трудно да те споходят мрачни мисли. Ами аз бих казал малко по-различно. Или поне формулировката ми е по-различна. Значи в момента заради това, което изброихте, страда бъдещето. Но ефектите върху настоящето не са чак толкова осезаеми. Ако погледнем данните от икономиката, ние виждаме, че икономиката се справя чудващо добре спрямо нестабилността, която описахте, политическата. Някак си сами аз също развивам тази тема, че наличието на служебни правителства дават достатъчно добра рамка, за да функционира бизнеса и едновременно ги няма някои от недостатъците на изминалите правителства редовни. Нали, първо, защото те носят същия хаос, както служебните правителства, не заради състава им толкова, колкото заради късия хоризонт, за който съществуват. А когато е къс хоризонта, много често действията не са толкова добре подредени. Най-малко, че когато събереш едни хора, които нямат строга идеология, нямат строга програма, които просто са сбор от отделни личности, тогава обикновено се изисква време, поне месец или два или три, нали, айде при правителствата са 100 дни. Тези 100 дни не са случайни. Те са точно за напасване на екипите, за да почнат да работят, да могат да произведат нещо. А всяко служебно управление всичко управлява по 100. Тоест, то има много къс хоризонт. Да, ама това е много сериозна пречка поради липса на прогнозируемост пред всяко решение за инвестиции. До сега говорихме за дял на инвестициите в БВП. Напротив, има точно много ясна прогнозируемост. Има ясна прогнозируемост, че това правителство ще управлява толкова и толкова месеца. И ако не стане редовното правителство, то пак ще управлява. И ще управлява в една среда, която е определена. Значи, нас в момента, според мен, ни спасява това, че ние сме член на Европейския съюз. И огромния европейски пазар, той е отворен към нас и функционира. И т.е. икономиката ни след като е обърната към Европейския съюз, ние няма... Ако бяхме малка и затворена икономика, това щеше да има огромно значение. Но в момента няма никакво значение според мен и няма и разлика между служебно и редовно правителство. Защото на редовното правителство хоризонта, последните няколко редовни правителства, хоризонта... Се приближава до този момент. Именно, да. Значи аз правих едно изчисление, че фактически 485 дни в България от 2020 година насам, 485 дни са управлявали служебни правителства и 450 дни са управлявали редовните правителства. Аз съм гледал подобна статистика за Италия и там са къси животите, да, на правителствата, редовните. Среден живот 7-8 месеца. Даже ми стават фаворити служебните правителства, защото при тях не е толкова организиран натиска върху бизнеса. И тъй като те не представляват определен тип политически сили, или поне до последното служебно правителство не представляваха и не бяха свързани с политически сили, поради тази причина нямаше и натиск определен върху бизнеса. Тоест, ако погледнем като цяло... Ако се превърне в система, то натиск ще се появи. Да, ама цикъл е такъв. Той превърта. Ако оставиш ни постоянно хора достатъчно дълго на едно място,
нали, той ще се появи този натиск. Но при положение, че хоризонтът ти е за 100 дни, за 100 дни, дори от чиста корупционна гледна точка, няма как да направиш нещо, ако не е подготвено и не е направено предварително и ти просто си случайно на това място да утежниш условията, ти няма как да направиш схема за 100 дни. Чух между другото подобен коментар, че понеже държавата е депресирана в момента, нали, условно казано, бизнеса процъфтява. Определено резултатите са добри. Значи, ако погледнем, аз си позволих да си направя една схема, която показва по 3 месечи резултатите на брутния вътрешен продукт, естествено с лаговете, които се мерят, и може да видите как, ама точно глътка въздух, всяко едно служебно правителство представлява глътка въздух за бизнеса. И бизнеса автоматично след служебното правителство подобряват се икономическите показатели, подобряват се показателите на бюджета и на публичната система също. Което още един е български парадокс. Именно. Добре, как изглежда макро картината за България, понеже говорим за БВП и така тая година ще се реализира ли това, което е прогнозирано в бюджета, да кажем, или по-скоро там е завишено доста и ще се реализира това, което казват Еврокомисия, Световна банка и други... И такива като мен. Световни финансови институции. Понякога ние сме много по-точни, поне си познаваме родната действителност. Много често експертната оценка на място е много по-ефективна и много по-полезна. Но да кажем така, не, няма да се изпълни рамката, която е заложена на бюджета, нито от гледна точка на макропоказатели, нито от гледна точка на приходи в бюджета. Сега какъв ще бъде резултата от всичко това, нали, какъв ще бъде дефицита, предполагам, че той ще бъде нагоден и ще се влезе в частта за 3%. Но точно поради грешката, която направи Министерство на финансите и изминалия министър, последния редовен финансов министър, той направи много груба грешка с прогнозата. Между това, което се получава реално за тази година, вече има сигнали, достатъчно ясно, а пък и статистиката публикува част от предварителни резултати за изминалото полугодие, за изминалите 6 месеца. Така че от тази гледна точка може да кажем, че близо 10 милиарда ще бъде оценката, има разлика в оценката на брутния вътрешен продукт. Ако вземем предвид, че някъде 28-29% са данъчните приходи от БВП, това означава, че тази година спрямо заложените приходи ще има около 3 милиарда минимум. Между 3 до 4 милиарда, защото се играе и със събираемостта в момента, по-малко приходи в данъчните, от данъчни постъпления. И това дава разликата в прогноза от 3,2 за ръст на БВП до 1,6, който е реалният. Около 1,6. Нещо такова, нали? Не, около 1,92. 1,92 казват. Второто 3 месече е учудващо добро. По предварителни индиректни данни растежа ще бъде малко по-висок в заради служебното правителство. Така ли го обяснявам? Не. Не мисля, че е заради това. Нямам обяснение адекватно, тъй като не са се подобрили условията в външните икономики, т.е. по-специално износа не е нараснал толкова много. Може да Германия да дава признаци на излизане от рецесия вече. Да, може би има нещо такова, но второ тримесечие се очертава да бъде достатъчно добро и, например, ако първо тримесечие номинално цифрите се изменяха някъде около брутния вътрешен продукт между 7-8%, за второ 3 месеца, че се получава, че номиналното изменение на БВП е някъде между 9-10%, което означава, че или растежа е малко по-висок, всъщност би трябвало растежа да е по-висок, отколкото да с това да се дължи на дефлатор. Защото дефлатор, външните цени специално, няма някакви съществени изменения, по-скоро са консервативни измененията, което означава, че ние всъщност имаме над 2% растеж за второ 3 месеца. Добре, как виждате темата с инфлацията? Тя е ключова за техническите критерии за еврозоната. За еврозоната, не знам, поредната дата беше прескочена, беше отложено. Така и не знам какъв е таргета сега, целта каква е. Да ги наричаме нещата като политически, използваме думички политически провал и така нататък. Защото когато имаш една... Всъщност България няма по-голяма политическа цел в момента. Нали? Това са двете, Шенген и еврозоната. Така е. Ние друга голяма политическа цел нямаме на масата. Около това се обединяват включително и правителства, нали, или поне декларират, че се
обединяват. И когато не бъдат постигнати целите в датите, които ние сме заложили, това се нарича политически провал. И политиците, които са допринесли за това нещо, се наричат провалени политици. Нали така? Така че е добре да използваме тези думи, за да е ясно на хората, защото на мен лично ми умръзна някой да ми обяснява, че не съм разбрал правилно неща, които те са правили. Те са имали огромни желания, големи помисли, но всъщност малки възможности. Ама със служебно правителство в еврозона не се влиза? Защо да не се влиза? Влиза се. Смятате, че няма проблем в това? Никакъв. Естествено, среща искат да има правителство, което да поеме по-дългосрочни ангажименти, но само по себе си правителство... Значи, в еврозоната се влиза автоматично. Това много хора го забравят. Когато ти устойчиво изпълняваш критериите си, никой не може да те спре. Политическата, аз мисля, че съм го обяснявал и при теб няколко пъти, когато съм участвал, политическата врата, бариерата, която съществува за влизане в една система, това е по... когато си в предварителния режим на влизане на системата. Но самото влизане в системата е автоматично. Бе, ние сега като сме във валутния механизъм, тая политическа бариера зад гърба ли ни е? Зад гърба ни е вече. Категорично. Абсолютно. Защото аз си мисля, че тук става дума и за, аз не напразно и за политическо доверие. Не, абсолютно става въпрос и за политическо доверие. Но аз не напразно употребих думата, когато изпълняваш устойчиво критериите. Нали, аз нарочно натъртих на това нещо. Защото едно правителство може да изпълнява и една държава може да изпълнява устойчиво тези критерия, може да ги изпълнява по случайност. Или тоест, по стъкмистика. Или стъкмистика. Но да кажем, идва ти една проверка съответно на статистиката и аз, ако съм умен политик, не бих рискувал да направя такова нещо. Нали, може да нагодиш малко. Във всяка една система може да нагодиш малко. Но трябва да нагодиш толкова, че да бъде балансирано и за да не те хванят. Както се казва, има една такава приказка. Не е грешно да откраднеш, грешно е като те хванат. Така че и тук не е грешно да натъкмиш статистиката, грешно е като те хванат и това не бива да се допуска. Но за да не те хванат, трябва да имаш достатъчно капацитет и да бъдеш достатъчно умен. А пък ти, ако имаш достатъчно капацитет и достатъчно умен, ще си направиш самите резултати да излязат и да имаш такава политика, която да изпълни тези резултати. Истината беше, че никой не искаше и не се занимаваше с изпълнението на критериите, иначе ние отдавна щяхме да имаме по-ниска инфлация, можехме да имаме политики, които аз, например, виста мога да изброя няколко политики. Не вярвам и тези хора, които управляваха, да са толкова глупави били, че да не могат да се сетят, че трябва да направят нещо подобно. Кажете, просто ми, Любо... Просто не им изнасяш, според мен. Това е много важен въпрос. Тук съм чувал тезата в моето студио, че една от причините да има то политически провал, за който говорите, някакси да не се бърза, само на думи да се декларира именно като приоритет, е огромно количество кешова наличност в чували под дюшети и не знам къде, която съм чувал веднъж оценка за нещо от порядъка на над 10 милиарда и втори път за нещо, което е равно на поне 20% БВП. Ако това е сивата икономика, това значи нещо от порядъка на 40 милиарда. Значи между 10 и 40 милиарда, ако има кешови наличности, които не могат тук така да бъдат обърнати в евро, защото не може да се обясни какъв им е произхода, може би това е достатъчен ресурс, който да стопира процеса на политическо равнище. Първо, не вярвам в това нещо. Че има такива пари, има, но не вярвам в размера, да е такъв. Защото това много лесно може да се установи. Например, като погледнете парите в обращение М1, които са, те отговарят на банкнотите. И може да си направите едни такива сметки, като вземете през БВП, може да видите каква е скоростта на обращение на парите. Скоростта на обращение на парите е относително ниска в България. Което означава, че има доста голяма маса пари в обращение. Тоест, ако вие извадите съществено 20 или 40 милиарда, както казахте, от обращение от масата на М1, тогава тази скорост би трябвало да е много висока. А в България скоростта на паричното обращение е ниска, сравнена с други държави по света.
Това е един от основните фактори, които показват, че всъщност малко са легенди тези неща, че има много пари в буркани и в подземния свят. По-скоро е обратно, относително спрямо другите държави от нашия тип, парите в черните, мръсните пари са относително по-малко. Или са легализирани по-скоро. И другото нещо, което също смятам, че и е довод в посока, че това не би трябвало да е съществен фактор, е, че отдавна подкупите се дават в евро, а не в лева. И не гледате, и не ръста на имотния пазар. И не празно, ако погледнете, една голяма част от парите, нали, банкнотите от 500 евро, те се купуват и се продават с надценка. Тоест, ако отидете си обмените в Change Bureau 500 евро, те ще ви ги вземат и добре ще ви дадат премия за това нещо. Ръста на имотния пазар. Има ли връзка с... Според мен има връзка. С тая тема, за която говорим. Има, според мен има връзка. Аз чета вестниците, естествено. Че много хора излезоха няколко последователни статии именно в тази посока. Частичното обяснение на ръста на цените на имотите, съгласен съм, е свързана с това, че някои хора минават и перат пари през строителния бизнес. Ама то на кой не му е известно къде са трите основни перачници? Нали, тук е въпроса към органите и към властите да погледнем. Значи, ако погледнете паричните потоци, те лесно се засичат тези неща. Не е чак толкова трудно. Стига да иска някой да ги засече. Стига някой да иска, да. Но то е ясно. Това е строителството. Виждаш какви са компаниите, на кой са там компаниите, къде тъкат едни съмнителни обороти, къде се правят покупката на имоти, които държат и резервират пари. Тоест, сигурно, ако ни беше електронизиран кадастъра достатъчно добре, може да извлечеш собствениците на определените в хитовите места и да може да видиш такава концентрация. Значи, като видиш концентрация на определени физически и юридически лица, много лесно може да стигнеш по линия на връзките и най-обикновен шпионски софтуер се ползва за това нещо, който да проследява свързаността на лицата индиректно и директно. Така че не е чак толкова сложно за службите, ако искат да направят това нещо, да проследят връзките в този сектор. Другия сектор, между другото, там също има рязко повишаване на цените, е земеделието. Ако погледнете съобщенията, изведнъж последните месеци има рязко нещо от типа на 20-22% скок на цените на нивите. Това е другия сектор, където има много мръсни пари. Кой е третия? Третия е туризма, естествено. И проституцията. Туризма? Туризма и проституцията продължават да са неща... Вярно ли е, че там сивия сектор конкретно в туризма е над 30, може би 40 или повече? Може ли някой да каже колко е? Значи има различни начини за изчисляване на тези неща. Туризма не е чак толкова трудно да се хване какъв е. Електричеството. Като изчислите, значи хващате компанията, която доставя сметките и много, много сигурно да видите всъщност има средно потребление на човек. Като видите къде се губят пари и къде... кой колко харчи ток. Може лесно да. Особено нали, хотелите и ресторантите. Няма как да избягате от ток. Защото повечето от неща се готвят или на ток, или на газ. Кажете ми на финала... Така че това лесно се изчислява. Стига някой да иска да го направи. Така е. Кажете ми на финала някаква прогноза за изход от политическата криза. Бихте ли се ангажирал? Ще има ли правителство? На избори ли отиваме? Какво виждате? Какво чувате? Не мисля, че ми е силната страна политическата прогноза. Имам си своите пристрастия. Аз смятах, че беше удачно да има правителство с първия мандат. За мен правителство на малцинството беше много силен ход. Общо взето и плюс това подкрепен с ярки политически личности, както предложи ГЕРБ. И приятно съм изненадан. Нали, лично аз смятах, това съвпада с моята оценка и моето виждане, че така трябваше да бъде направено. В момента смятам, че ГЕРБ ще устоят и ще продължат
и няма да влязат в колаборация за съставяне на правителство. С една дума отиваме на избори. Тъй като с една дума отиваме на избори, тъй като нещата работят за тях. Аз мисля, че само това, че те предложиха правителство, в момента ще спечелят допълнително на едни следващи избори, а пък тези, които се правят на ощипани булки, в момента те доста ще загубят. Благодаря много за анализа, който направихте. Пазете се и бъдете здрави. Желая успех. Благодаря. Любомир Дацов, финансист, гост в студиото на Светът е бизнес. Дано да ви е било интересно. Това беше всичко от мен за тази вечер. Вие останете с Bloomberg TV България.